it over there. Окей, стрелец готов ли? Готов. Внимание! Акции завершились, поразни, покажи правду. Ако е празно, спусни, провери прибора. Време! 7.54. Идеально. Два метала, един метал. Решут, нали? Да. Е, аз съм му написал един и всяко време. Кое? Ще ги задраскаш и ще пишеш пак. Време. Значи, по принцип, да, пиши му решут отдолу. Да, задраскай го това, не? Това трябва да пишеш.